има друг тип хора, джензита. Много модерни напоследък. Да. Те си обичат социалните мрежи. В смисъл, те си гледат само социалните мрежи, те искат да видят кой го предлага този апартамент, този човек какъв е, ако си допаднат с него, тогава да му звъннат. Така че на кантар са работите още. Много съм съгласна с теб, че не може да изключим джензитата и знаеш ли, ние правим нещо много различно като маркетингов подход в Star Residence. Не бих казала маркетингов подход, но по-скоро нещо, което да въвлечем различни клиенти. В нашите социални мрежи, в нашите профили в Star Residence, ние сме направили няколко типа видео. Малко по-забавни, малко по-кратки видеа, в които даваме информация за обектите. Правиме видеа, които са по-скоро TikTok насочени, с професионални актьори, които се занимават с това, но правиме и видеа с нашите брокери, които дават информация за обектите. Къде сме, как вървят, всеки един по-отделно. Непрекъснато всеки месец ние се стараем да даваме нов контент, който е различен, за да може различните типови клиенти, които имаме в Star Residence, да бъдат въвлечени в нашия проект. Дори снимането на влогове, малко странични, разбира се, от нашия проект, цели това да покажем на хората, ние сме тук, ние сме хора като вас, защото обикновено ти знаеш, клиентите много се плашат така, голям инвеститор, той е мастит инвеститор, никога няма да го видиш, няма да чуеш кой е и така нататък. Това, което правим ние с тези влогове, е да им покажем, че ние сме живи същества, ние сме хора като тях и ние съвсем спокойно можем да говорим с тях на абсолютно всякакви теми, което за мен е много важно и ролята на социалните мрежи тук ни е много значителна, защото тя ни помага изключително много за това. Вие в Star Residence имате много канали, откъдето получавате клиенти, защото аз пък редовно получавам от вас съобщение Star Residence, актуални таблици по Viber. Това ми е, сега ако си отворя бизнес Viber, това ми е сигурно единствено дето получавам. Така че мен ми е интересно откъде получавате най-много клиенти. Реално изключително много клиенти ни влизат, признавам си, от интернет. Лид кампаниите, които правим в Facebook, генерират много студени контакти. В същото време работим с много клиенти, които са препоръки. Клиенти, които вече са купили при нас, техни близки, които отново купуват. Но да, признавам си, при нас също интернет изключително много работи от гледна точка на това, че ние генерираме немалко количество нови клиенти, студени контакти, които влизат от Facebook, от нашите реклами, които влизат от тези имейл съобщения, за които казваш. Но в същото време пък, защо казваш, че получаваш актуални таблици и така нататък, ще ти кажа защо. Колкото са ни важни директните клиенти, толкова сте ни важни и вие. Агенциите за недвижими имоти са ни партньори. Причината за това е, че когато имаме зад гърба си партньори като вас, ние се чувстваме много по-спокойни. Директните продажби са си директни продажби, но това да изградим имидж сред агенциите за недвижими имоти в града и не само в града, ние напоследък все повече работим с колеги от София, Хасково, колеги от Кърджали, което добавя допълнителна стойност на нашите продукти. Защото ако агенция от София е решила да работи с нас, то тази агенция, имайки такъв необятен голям пазар, значи, че ни се е доверила. Затова ние вкарваме изключително много време и енергия в това да имаме добра комуникация с вас. Ти самия можеш да го кажеш, ние от години работиме заедно с агенция Avenue, че винаги се стараем да сме ориентирани към вас, да ви бъдем полезни, така че вие да може да обработвате вашите клиенти и да отговорите на въпросите, които вашите клиенти имат по изключително бърз и акуратен начин. Така че това е причината от Star Residence да ви пращаме непрекъснато актуални таблици, за да знаете къде сте и да не давате подвеждаща информация на клиентите, нещо, което е изключително важно. Сега аз ще разкажа една ситуация, обаче преди да ти разкажа тази ситуация, искам да ти кажа за това нещо, колко е важно един инвеститор, сега не го казвам, защото ние сме агенция, колко е важно един инвеститор да работи с агенции и да е коректен с агенциите. Един инвеститор има, примерно да кажем,
вие имате сега много повече апартаменти, но да кажем, има 30-40, нали, това е нормален, стандартен инвеститор, има 30-40 А ние сме на нормален или стандартен? Вие сте от големите инвеститори, които имат много повече апартаменти, но да кажем, сега говорим средностатистически инвеститор. Да. Има 30-40 апартамента. Значи клиенти на него му влизат само на тези 30-40 апартамента, които са в определена локация, определен бюджет и така нататък. Ние като агенция имаме примерно 1200 апартамента. Те 1200 апартамента, аз, както вие ми харесате като инвеститор, работя хубаво с вас, отношението окей, защитавате ми интереса. Аз всичките ми клиенти, които влизат от тези 1200 апартамента, които са различни локации, различни цени, всичко е различно, аз мога да ги насоча и го правя, го насочвам към инвеститора, с който искам да работя. Затова е много важно инвеститора да работи с агенции. Сега да ти разкажа тази ситуация, която е реална и не е за подкаста. Защо пък да не е? В смисъл, тя не съм си измислил за подкаста, просто се е случила реално с вашия комплекс. Един приятел, вие така имате, нали, както каза, много силна лид кампания и един приятел, тук вече 3 месеца ми излиза стар резиденс. Пък той човек си търси, мисля, че търсиш или в Кичука, или ще излъжа Остромила, пък вие още тогава не бяхте почнали в Остромила. Дай да отидем да увидим този стар резиденс, защото само ми излиза стар резиденс. И вика, вече ми се е набило до такава степен в главата, че искам да отида да го видя. Целта на маркетинга. Да. И реално той си купил при вас апартамент, така че ето виж. Да разбирам, той има различно търсене, различен район. И апартаментът беше за инвестиция, обаче мисля, че сега говорим за преди една година, мисля, че беше в южните, в Чука, Южен Остромила, пък накрая си купи при вас в Смиренски награда. А знаеш ли, това много често се случва. Обикновено в практиката ми съм видяла много такива случаи. Тръгва с двустаен с търсене за двустаен и приключваме с купен многостаен апартамент. Така че не ме изненадва това и винаги съм съветвала моите клиенти да търсят качество и отношение и спокойствие, отколкото район. Тъй като когато те тръгнат с определени строги, стриктни изисквания, много често те виждат, че това, което са имали като идея, тя се видоизменя във времето, в търсенето, дали бюджета, дали локацията, която са искали, не е точно това, което би им трябвало. Тук е и нашата роля да покажем на клиента реално, че те ще направят правилен избор, избирайки продукта, продукта не е, то пак е продукт, точно така, избирайки тази локация или не. Но знаеш ли кое за мен, Боби, е много важно? Ти хубаво насочваш клиентите. Обаче, когато клиента дойде, той иска да види качество и отношение. Когато ги види тези неща, клиентът е склонен да смени локацията, клиентът е склонен да направи компромис с нещо, да направи компромис с бюджета, но много е важно отношението, което се предоставя от вас като брокери, от нас като инвеститори към клиента и това те да видят с очите си качеството. Защото аз винаги се старая, много често ми се случва, клиент идва и ми казва, аз ще капарирам при вас. Хубаво да дай да влезем в сградата. Не, няма нужда. Аз винаги вярвам и винаги настоявам да вкарам клиента в сградата, за да види дограма, да види изпълнение, защото зная, че този клиент тогава ще е още по-спокоен. Много е важно това, а много колеги не го разбират. Така, вижте, аз когато видя, че един инвеститор реално прави хубави неща, аз може би всички апартаменти на хора, които съм продал в живота ми, са на места, които аз харесвам. На мен ми е много трудно да продам нещо, което не харесва. Имам същия проблем. Да. В смисъл, ако човека наистина го е харесал, аз му казвам, човек, това са минусите, крайното решение е в теб. Ако той каже, добре, действаме го, мен много ми харесва, окей, действаме го. Ако каже, добре, прав си, дай да гледаме друго, отиваме на друго. Аз затова казвам, насочвам ги на там, на където ти би живял.
Да, точно така. Аз разсъждавам по абсолютно същия начин. Така, на времето, когато бях брокер и продавах различни имоти на различни инвеститори, аз психически не можех да мина тази бариера да продавам нещо на някого, което аз самата не бих купила. И сега ми е много готино, защото като съм тук, виждам начина, по който се работи, виждам усилието и старанието, което така инвеститора вкарва и знам, че всичко от това, което продавам, аз бих го купила. И това прави комуникацията ми с клиентите много по-лесна. И знаеш ли, те го виждат. Те виждат, когато сме искрени. Те виждат, по дяволите може би не трябваше да го кажа. Но клиентите ти виждат пламъка в очите, когато ти говориш за нещо. И това ти дава една допълнителна стойност тези хора да ти имат доверие. Защото когато говориш с страст, когато вършиш работата си с любов, аз мисля, че това не остава незабелязано. Точно така. Аз винаги съм продавал най-много апартаменти в комплекси, които аз наистина харесвам. Ето ти знаеш, при вас Стар Резиденс най-близките ми приятели имат по 3-4 апартамента. Да. Така че сега аз няма да ги набутам при положение, че всеки ден съм с тях. Абсолютно. Мислиш ли, че цената на един имот е определящата за покупка на този имот, Баби? Винаги казвам на моите клиенти, че този имот те живеят цял живот. Дали ще дадат 10 000 евро отгоре или 10 000 евро отдолу, това е абсолютно без значение. Наистина, цената на един имот не е определяща. Трябва да видиш какво получаваш за тази цена. Добавената стойност. Точно така, да видиш какво получаваш тази цена. Ако е 10 000 евро отгоре и ти получаваш много повече неща, ти в ипотечен кредит разхвърляно на 30 години, това няма ти да е го усетиш. 30 евро на месец. Така е. Няма да пушиш един месец и ти ги даже не един месец, 2 дни, 3 дни. Зависи, да. Защо аз да си причинявам цял живот дискомфорт при положение, че ще спестя 10 000 евро? Това е безмислено. Винаги съветвам клиентите абсолютно същото, да не гледат крайната цена, да гледат добавена стойност на един имот. И така в моята практика това винаги е било основното. Добре, Баби, като си говорим за социални мрежи, мислиш ли, че подвеждащата реклама помага или тя вреди? Този човек колко път ще го подведеш веднъж? После те хората са оказали. Един доволен клиент казва на 3, един недоволен казва на 10. Абсолютно. Така че ще го подведеш веднъж и няма да дойдат 10 човек при теб. Те 10 ще казват нож 10 и ти вече имаш име. Питам те, защото в пространството, в интернет пространството съществуват изключително много подвеждащи реклами. И аз лично като човек винаги съм си задавала въпроса какъв е смисълът на тези реклами и защо изобщо има хора, които влагат време и енергия да ги правят. Знаеш какъв е смисълът? Той смисъл е ясен, нали, с достигането на продажбата. Обаче тези хора, аз през годините много пъти съм ги виждал. Значи има агенции, инвеститори, където по 6 пъти си смениха имената, по 6 пъти смениха хората, където седят зад фирмите и резултатът накрая е един и същи. Пак целият град да знае, като почнеш нова сграда, той е почнал тази сграда и... Защото не е сменил практиката си на работа. Обаче виж сега, когато влизат нови клиенти на пазара, нали, хора, които искат да купат и не се обръщат към брокер, няма кой да ги посъветва за това. И масово, основно те инвеститори не работят с брокери или работят с агенции, които са отскоро на пазара и не ги познават. Така че това е един от плюса да отидеш при брокер. Нали? Повечето брокери, ние така няма практиката в Пловдив, ние когато продаваме от инвеститори не взимаме комисионна, обаче даваме много хубави съвети на хората къде да купат и къде да не купат. Кой инвеститор ще се забави, кой ще спази сроковете. Така че нищо не ти пречи, звъни на един брокер, отиди с него при инвеститора, питай го този инвеститор, аджепа, добър ли е, какво му е мнението, завършва ли си сградите, как ги завършва, да знаеш. За пореден път така сам даде отговори защо за нас е толкова важно да работим с вас като агенции.
Защото тази информация, която ние ви даваме, колкото е повече, колкото е по-акуратна, тази информация вие абсорбирате към клиентите и така те са спокойни и вие сте спокойни, защото знаете какво продавате. Точно така, това е много важно. Един брокер, аз ви гарантирам, че ако не е спокоен, няма да дойде никога при вас. Ако нещо го притеснява в сградата или че няма да си, нали, аз коментирам за моите брокери, сега може да има някакви безскрупулни брокери, обаче сега аз мога да дам, че много хора ме питат, тук малко отклонения правим, как да си избера брокер. Виж менеджера му къв е, основно къвто е менеджера, такива са и брокерите. Ако менеджера е някакъв лъжец и измами, всички брокери са лъжци и измами. Абсолютно. Включително много се радвам, че тези така колеги с негативен имидж се самоотсяват. Точно, да. Той пазара ги отсява. Пазара ги отсява, да. И още повече в Пловдив агенциите, които така работят с правилните практики, стават повече от тези, които работят неправилно. И така много съм щастлива, че това се случва, трябва да съм честна. Последните години наистина колегите, ние си дигнахме много нивото на работа всички брокери в Пловдив. Тези, които все още съществуват такива некоректни, те винаги ще ги има. Да, ще ги има. Според мен сега, нали, предните години пазара беше много силен. Сега да кажем, пазара, ако е равен, много хора, ако са видяли какво е било и сега в момента не е такова, те се отказват, защото лошите брокери се отказват при някаква трудност. Така е. Добрите брокери обаче остават на пазара и задържат нивото на работа, която са имали при много висок пазар. Защото аз сега, като брокер, аз миналата година не съм работил с който и да е. Аз съм работил с хора, които аз искам да работя. И тази година ще продължи също това нещо. И до година, и по-до година, и след 10, и след 15 години. Защото работата ти дава самочувствие да правиш избора, който ти искаш. Слава на Бога, че е така. Боби, какъв съвет ти би дал на потребителите на социалните мрежи, на потенциалните клиенти, когато са в TikTok, Instagram, Discord? Как те да се ориентират от този брокер, който е брокер наистина и този брокер, който е брокер за Instagram? Между другото, сега ти кажа, но последните години забелязах много хора, където влизат брокери, само да станат инфлуенсъри. Да. Само качват, те ни продават, нямат продажби. Ама те инфлуенсъри ли са реално? Не, просто те са някой, който wannabe инфлуенсъри. Wannabe инфлуенсъри. Виж колко готино звучи. Ама сега, значи, освен нещата, които казахме, да не гледат хората, където публикуват коли, пари и такива работи, да гледат хора, които реално дават стойност и реално представят апартаменти, които са на достъпни, също така за какво казвам това, които са на окей цени, нали, на пазарни цени, защото има много брокери, които взимат ексклузиви на всяка цена. Аз идвам пред теб, казвам ти, Ники, много ти е хубав апартамента, ти си обснава на 120, дай го на мен, аз ще го продавам на 140. Да. И какво се случва? На 140 нямам нито един оглед и почвам да те тормоза. Абе, дай да падаме от цената и после го продаваме на 110. Абсолютно. Да. Така че да гледат брокери, които дават стойност и брокери, които предлагат апартаменти на нормални цени. Това е защото ще имат продажби, те, които продават на нормални цени, ще имат опит. Боби, изключително много ти благодаря за отделеното време и смея да кажа доста интересния разговор, защото всички говорим за TikTok, всички говорим за Instagram, но не всички сме наясно какво трябва да стои за TikTok и Instagram. Ти си така един от примерите, позитивните примери за това как един успешен брокер може успешно да развива своите канали без да дава подвеждаща информация на клиентите, а напротив да дава добавена стойност. Благодаря ти наистина за отделеното време и се надявам съвсем скоро да запишем видео на друга тематика, която отново да бъде интересна на зрителите ни. Се радвам. Благодаря ти на теб. Благодаря ви, че останахте до края на това видео. Надявам се, че разговорът ми с Борислав е бил полезен за вас, сте научили нещо ново и нещо интересно. Коментирайте, споделяйте и ще ви очаквам отново в следващия епизод на подкаста на Star Residence.